Дами и господа, здравейте, аз съм Блашкия Костреш. Днес ще продължим Dark Souls. Миналия път пристигнахме в Anor Londo. Дамек, ей тука. И знаете ли какво се оказа? Че аз бях събрал да си апгрейдна катаната преди да влезем в Zen Fortress. Там където... зоната преди тази. И то затова малко по-трудно убивахме хората. Изрорите. Защото катаната ни беше по-слаба. Сега апгрейдната и би трябвало да правим повече damage. More damage, бра! Забележете, асансьор и стълби. Ау, Jesus! До сега съм играл Bloodborne и... Оф... И е... ми е малко странно сега да се върна на Dark Souls. Особено едно. И даже му взехме и... опашката. Имаме и халберд. Не че ще ги ползваме тия работи. Но е хубаво да ги имаме. Леле, колко бавен ми се струва наистина. Верно е, че след като сте играли Bloodborne и всичко изглежда много по-бавно. Оп. Това е пътя, който трябва да хванем. Seriously. Топа. Топа. В тази зона много лесно се умира. И ние ще се опитаме да не умираме. Come on, bro. Не. Без педеращини, ако обичаш. Ще ми пие есто си наша. Оп. Е, това нещо го... чупим, за да вземе онова тяло. Или по-скоро нещото, което има в онова тяло. If you know what I mean. Оп. Размина ми се. Това е Гуинавир, дамек, големоцицисата цицуманка. Как се правеше това? Там има един съндък.
ти будеш ли се, бе? Така, успяхме го направим този скок този път. За тази глупост ли дойдох до тук, бе? Ще завъртим тук това чудо. И ще го държим така до края на играта. Добре, в един момент ще го въртнем пак, но това по-натам, евентуално. Това между другото е един от тия гъргойли, дето бихме преди няколко епизода. Само че тогава бяха босове, а сега са просто някакви мини босчета. Ела тук ако обичаш. Ела тука! Е, затова исках да съм далеч от другия, защото с двама не ми се занимава. Направо у потока с катаната. Земи. Тия въртина се отваряха. О, тук имаше едни изроби.
Добре. Его Педро дел Педро. Така, частта, в която много често умирам, е тази. Аз си спием още един естус. За всеки случай. Тук има двама, които няма си правят труда да ги бия, защото най-вероятно ще умра веднага след тях. Тече... буклук! Оу, джизъс! Оу, джизъс! Джизъс! Оу, джизъс, бра! Джейзъс! Беги, беги, беги! Беги, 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 беги! Беги, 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 беги! Не! Ох! Ох! Баси късмет извадих! Ох! Това не се е случвало никога от първия път да го направя. Sweet, sweet bonfire. Се върнем на Human. Ще го киндълнем. Се апгрейднем, ако можем. Можем. Декстеритито. Гледай колко хора са си оставили Summon Signs, но ние няма ги викаме. Това е нашия приятел Солер, французина. Няма го ползваме този меч. Е, тук има скрита зона. Хора, някой ме инвейдна. Някой ме инвейдна. Някой ме инвейдна. Къде си? Тук вътре ли е? Ехо! Къде нагоре, бе? Няма значение, ще си отидем в оная врата. Скритата зона, защото тук търсахме нещо. Оня така, като го гледам, ще ни търси бая време. Така, е, тук има едни съндъци. Обаче е тоа. Не е истински съндък. Ще ви покажа след малко. Това са на Хавел нещата. Ние още не сме се били срещу него, между другото. Не е особено труден. А то пристигнали най-накрая, защото леко съм параноичен. Този съндък, ако го отвориш и ще умреш на място.
да го намерим то инвейдера най-накрая, защото ми писана наистина. Е, това, хора, е нашата броня, която смятам да ползвам почти до края на играта. Има един малък проблем обаче. Ние нямаме пръсена на Хавел и това е доста тежко в момента. Деба. Еми ще се върнем на предишната броня. За момента само. Само за момента. Къде е тоя инвейдър? Ей го. Даже и не поздравява. А? Got a problem, bro? Слабак. Тук имаме 2-3 неща да направим. С кои да започнем първо? С най-важното. Тук има два огромни урода, които ще игнорираме. Защото е много по-важно да бутнем тази ръчка. За да отворим тази врата. А там е боса, иначе. Да викнем ли Солер французина или не? Няма го викаме, отиваме сами. Тия не ги бием, защото ме мързи. Никога не съм ги бил сам тия. Тъй, че ще видим дали ще имаме късмет. Силно се съмнявам. Това беше педераштина. Искам малкия да дойде лапка. Айде!
Умри. Малки ще умре скоро. Леле. Айде, айде де. Трябва и двамата ме атакуват едновременно. О! Убих малкия. Хора, никой не съм стигал до тук сам. Това смачка, приятел си. Не! Да се излекувам аз до край, да не поемам рискове, защото... Хора, явно добре ми се отразява да игра Bloodborne. О, хора, ще го бия сам. Умри! Леле, хора, не мога да повярвам. Гордея се със себе си. Наистина, за първи път ги бия сам. И то даже не умрях. И го записах. Още веднъж трябва да го направя. What's up, bro? Вау. Днес съм впечатлен от себе си, хора. Там нямаше нищо. А, тук има един бонфайр, който ще го запалим с удоволствие. И ще седнем даже. Така. Декстеритито на 40. Чакайте малко. Вайталитито е добре. Декстеритито на 40. И кое ще помпаме още? Айде ендюранс на 30. Чакайте да се правим и катаната. Сусам, отвори се. И така, дами и господа, на вашето внимание, грешната Мадонна с големите бомби. Yes, hello. Oh, chosen undead, I am Guinevere, daughter of Lord Gwyn and Queen of Sunlight.
Since the day father is wounded obscureth, I bequeath the Lord Vessel to... Йей! Сега имаме quick travel между бонфайрите, което е много яко. And beseech thee. Succeed Lord Gwyn and inheriteth the fire of our world. Йей, чао! А сега въпросът е, какво да правя и на къде да хода в следващия епизод? Това ще го мисля после. За сега, мои драги влакчета или кострешчета, чао! До следващия епизод!